4:30 сутринта и днес ще сбъдна една от детските си мечти, а именно да отида в Париж. Знам, че не е трудно постижима дестинация, не е толкова далечна дестинация. Дори за някои хора това си е нещо съвсем нормално да отидат до Париж, но аз отивам за първия път и се вълнувам супер много, тъй като от съвсем малка мечтая да отида там. Общо взето, като бях малка, исках да отида в Париж да видя Ейфеловата кула и в Египет да видя пирамидите. Първото го сбъднах, сега е време и за второто. Ще прекараме там няколко дни, като днес е петък и сме там до неделя, т.е. общо с 3 дни с 2 нощувки. Такива самолети намерих и то с сутрешен полет на отиване и с вечерен полет на връщане и просто като ги видях реших, че няма как да пропуснем тази възможност, така че събрахме багажите и тръгваме. Успешно кацнахме. Тук е ужасен студ. В момента съм с свичър, но съм си планирала след малко да ходим до Айфеловата кула, за където съм си подготвила рокля. Тънка рокля с къс ръкав. Нямам представа как ще се случи това. Носи се дебелчък погашник, но нагоре ще умра от студ. Ще го преживея по някакъв начин. Не знам просто какъв. Най-вероятно малко по-късно ще се търся да си купя по-дебело яке или поне нещо с дълъг ръкав. Сега търсим метрото и от метрото отиваме да ядем едни палачинки. Някъде тук ще ви сложа снимка или направо ще ги видите в следващия кадър. Интересното там не са само тези палачинки, а че те се намират на най-големия затворен пазар за храна във Франция, който е и най-стар. Така че също ще ми бъде интересно и него да видим. Там предлагат най-различни неща за хапване, но ми излезе в TikTok това. И аз отивам да ям палачинка, но не се знае какво друго ще ми хареса. Ако трябва да обобщя, първо, палачинките не са абсолютно нищо особено. Даже, честно казано, на мен почти не ми харесаха, но тъй като сме дошли до тук и исках да им дам шанс, си хапнах, но една палачинка ядохме 3 човека и пак не я изядохме, така че доста са големи, струват 13 евро, поне този вид, който ние си взехме. Ще ви прикачат тук някъде снимка на менюто, за да видите и цените, и различните видове. Не съм сигурна дали снимах това, което е на френски или това, което е на английски. Второто нещо. В този пазар е отвратителна лудница. Може да видите по кадрите. Всъщност не съм сигурна дали се вижда добре, но е наистина ужасна лудница. Просто влизаш и се буташ. Абсурд е да седнеш вътре да ядеш, но няма и други места, на които да можеш да седнеш да ядеш. Ние ядохме общото на крак. Определено. Тук втори път не бих се върнала. За жалост обаче и като цяло за тези 2 часа, които прекарвам вече в Франция, в Париж, не съм очарована и май малко съжалявам, че дойдох. Наистина, от малка много исках да дойда тук, от много отдавна и винаги съм виждала снимки, винаги съм мечтала да дойда, да разгледам, да видя, да усетя. Дори вече не знам защо и не знам дали беше добра идея да идвам и да си провалям детската мечта и идеята, която имах за Париж и за Франция и за всички тези забележителности. Защото наистина оставам супер разочарована. Града е доста мръсен, пълен е с хора, мирише гадно на различни места. Метрото дори не искам да го коментирам. Дойдохме до хотела, приведох се в малко по-приличен вид. Настанихме се и сега е време да ходим към Айфеловата кула, но преди това ще ви покажа какъв аутфит избрах. Като съм с дебел черпогашник, тъй като навън ще замръзна, и с черни маратонки, за да ми е удобно все пак, тъй като сега имаме около 1 час път. Колко време ще се разхождаме там и в колко движение ще бъдем, нямам никаква представа. Затова предпочитам да ми е удобно, пред това да съм с някакви красиви и по-добре изглеждащи обувки, но според мен и с тези не е никак зле.
въпреки първоначалното ми разочарование от Париж, вече нещата са малко по-добре. Вече ми харесва малко повече. Все още със сигурност това няма да се превърне в любимия ми град. Не знам дали също бих дошла втори път. Но определено поне спомените ми от тук ще бъдат малко по-добри. Вече така прекарахме малко повече време, отпочинахме и си хапнахме на спокойствие на друго място. Но беше съвсем случайно туристически капан, както аз ги наричам. Затова не съм го снимала, но вече наистина се чувствам много по-добре и ми е доста по-приятно, отколкото ми беше днес през деня. Разходихме се около Айфеловата кула и един съвет от мен. Google винаги ми препоръчва да пътувам с метро до където и да е било в Париж. Разбира се, това е най-бързия вариант, ако се стремите към това да стигнете по най-бързия начин и да спестите време. Но автобусите са много по-добрата опция, защото, например, с метрото ще се пътува 45 минути, а с автобус ще се пътува 1 час. Да, 15 минути повече са, но особено ако хотела ви е някъде по-далеч от центъра и трябва да пътувате и да обикаляте повече, с автобус ще видите целия град. Ние така установихме, че до нас идва автобус, който спира до Айфеловата кула и дойдохме с него вместо с метрото. Видяхме Лувъра, минахме през него, видяхме най-различни забележителности, цялата красота на града. Най-вероятно и днешното ми така разочарование от града беше не само от изморяване, от напрежение, от толкова много хора, но и просто квартала най-вероятно не е бил просто моят и моят тип, на който който би ми допаднал. Привет! Вече е ден 2. Аз съм готова. Излизаме, като ще търсим някъде кафе и закуска. Показвам ви аутфита ми, като днес май ми харесва как се получи повече. От Шейн си бях поръчала тази барета. Не знам дали ще я нося цял ден, но пък за момента така ми се струва добре с нея. Плюс, че навън е доста студено. Сега ще видим, като излезем, как точно ще изглежда това на главата ми. Показвам ви целият аутфит. Днес съм спокойна, че няма да ми е толкова студено, защото съм с яките от вчера, плюс едно елече и надолу отново съм с дебелия чорпогашник, с къси панталонки, с потник, с елечето, с шал. Да, доста съм се навлякла, но поне мога да свалям и да не ми е толкова студено. Отиваме за кафе и за нещо за хапване и после се отправяме към Лувъра. Приключихме с Лувъра, хапнахме в много приятен ресторант, като трябва да съм ви сложила кадри от него и от какво хапнахме. Беше горе-долу всичко, беше около 20 евро на порция, но пък наистина се заслужаваше. На туристическо място е съвсем близо до Лувъра, на може би около 5 минути пеша, съвсем случайно го намерихме, но се заслужаваше. Сега дойдохме да ядем круасани или гофрети, не съм сигурна, защото преди са били гофрети, сега са круасани. Продължават да изглеждат по същия начин. Не знам дали просто са сменили името, но няма значение. От Мадам. Те са под формата на Айфелова кула. Така че ми е много интересно да ги пробвам. Гледах много снимки в Pinterest от тези въпросни круасани, нека така да ги наречем. Така че имам големи очаквания, но имах също и за палачинките, така че много се надявам да не ме разочарова. Давам 10 от 10 на Мадам. Ако имате път насам, минете, пробвайте задължително.
Ако някой ден се върна в Париж, отново бих дошла. Напитките също са готини. Аз пих студен чай с passion fruit и хибискус. И беше много приятен. Мама би матча с череша и още нещо. Не съм сигурна. Нейното също беше готино. Така че определено окей съм с това. За разлика от палачинките, които категорично не. Направихме бързо преминаване през Пантеона, до който всъщност и в момента сме, и катедралата Нотърдам. А сега отиваме до апартамента на Емили от сериала Емили в Париж. Обожавам този сериал, гледам го откакто започнаха да го излъчват в Netflix. И наистина това ми е един от любимите сериали. Сега гледах последния сезон, чакам следващия, който би трябвало, не би трябвало, а е сниман във Франция, тъй като във Франция пък аз, извинявайте, в Гърция. Така че ми е много интересно, тъй като нещо съвсем близко до нас. Отиваме към апартамента, там се намира и ресторанта на Габриел, за тези от вас, които са гледали сериала. И ми е много интересно така да видя наживо част от снимачната площадка на сериала. Видяхме апартамента, просто сграда с фонтанче, но пък детето вътре в мен беше много щастливо. Сега отиваме да ядем Макдоналдс, тъй като ние с мама имаме традиция във всяка нова държава, в която отидем, да опитаме местния Макдоналдс, тъй като по принцип трябва да е различен навсякъде. В Италия не видяхме особено голяма разлика. Сега ще видим тук как е, но в Египет и в Турция е доста по-различен, така че може да го пробвате, ако ви е интересно. И след това вече е време да си ходим и да тръгваме към летището. Не съм летяла супер много, но все пак имам някакъв опит с летенето и с летищата. За първи път попадам на толкова малко летище. Буквално това прилича на един хамбар, както ние го определихме. Има едно място, от което може да се купи храна или вода, и то е павилионче. Изглежда така. Места за сядане няма, ние седим на земята. Има duty free, в което вода няма. Фул с народ. Просто е ужас. Ако планувате да идвате насам, знам, че до Бове, мисля, че така се казва летището, някъде ще го напиша, защото то се пише по един начин, произнася се по друг. Знам, до тук полета е много по-ефтин, но сами си преценете дали да поемете риска. Първо, че трябва да пътувате около 1 час, трябва да си купите билет за автобуса между тук и Париж и се пътува час и половина според трафика. Автобуса мисля, че е 25 евро в двете посоки. Колко мисля, че 30 евро е. 30 евро в двете посоки. Пътува се час и половина. Отделно самото летище е отвратително, супер малко, няма нищо на него, няма какво да се прави, няма къде да се седне, нищо. Сами си преценете дали да дойдете до тук или да си летите до самият Париж, откъдето има метро и различен градски транспорт. И след да приключвам този влог, тъй като екскурзията ни приключи и тръгваме към София. Така че ако ви е харесал, оставете палец нагоре и се абонирайте. Аз с вас ще се видим в София. Чао, чао!